Нумизматиката е в детайлите. Това изречение често го повтарям в моите предавания. Така ще бъде и днес, защото именно в детайлите се крие и самата истина за нумизматиката. Да се вглеждаме в детайлите и да разбираме кога те са там и кога ги няма. Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с първото предаване за месец март 2024 година в канала Нумизматика България. Днес ще говорим за монетите, отсечени през 1925 година и по-скоро за едни разновидности в тези монети. Те са отсечени в Брюксел и в Пуаси. Както виждате, тези две монети се различават лесно. Тези от Пуаси под годината 1925 година имат светкавица, а тези от Брюксел нямат. Днес обаче ще говорим за разновидност на тези монети, които са отсечени в Брюксел. За разликата в тези монети, когато те са с и без маслинка. През 1925 година са отсечени два номинала на български монети, такива с 1 и 2 лева. Какво прави впечатление на пръв поглед? След алуминиевите монети от 1923 година, когато върху монетите се изписва само лев без «ъ» накрая, през 25 година виждаме отново «ъ»-то да се завръща, лев отново. Тиражът на монетите от 1 лев е 35 милиона, 20 милиона е тиражът на монетите от 2 лева. Какво е интересното при тези монети? Както ви казах, те са отсечени в две монетни къщи. Два различни монетни двора. Но те се различават много лесно. Ето при 1 лев виждаме светкавица под годината 1925. Това е монета, отсечена в Пуаси. Същото е и при 2 лева. Тук имаме една грейдната монета в MS Grade, MS62. Тази монета няма светкавица под годината или е отсечена в Брюксел. Но при тази монета може да видим маслинка в горната част, горе в дясно. Ето това ще правим днес. Ще гледаме за маслинка. Наистина една точица в монетата, която обаче прави монетата различна. Тук в Брюксел по-често срещаме такива, които имат маслинка горе в дясно. Докато в Пуаси всички монети са без тази маслинка. Но голямата рядкост да няма маслина в горния край на монетата прави наистина тази разновидност доста по-търсена. Малко след като научих всъщност за тази разлика, започнах и да търся такава. Бързо я открих и я закупих, за да мога да ви я покажа. Ето това е монетата всъщност. 2 лева 1925 година. Отсечена в Брюксел. И без маслинката. Сега ще се опитам да фокусирам върху тази монета, за да ви покажа и къде трябва да стои тази маслинка всъщност. Трябва да се вглеждаме в този горен край на монетата,
Виждате при тази монета отдолу маслина няма, но се вижда ясно в горната монета в ляво. Сега на снимка ще ви покажа и разликите при тези монети. Трябва да знаете, че за монета без маслина, която вдига своята цена, говорим единствено и само за монетите от 1 и 2 лева, които са отсечени в Брюксел, тъй като в Пласи там въобще тези маслини не съществуват. Едното е, че са използвали тази матрица и в Брюксел, но много по-рядко. Другото, според мнозина, пък е някакво запълване на мястото на маслината, което води до това. Така или иначе, тези монети без маслина, макар и рядко срещани, съществуват и са малко по-търсени от нумизматите. Тези грешки са описани и в каталог. Каталогът на Георги Николов, който аз разполагам от 21 година, това е описано като при 1 лев, както виждате на снимката, гледаме за маслинката, която се намира в горната лява част. За 1 лев, виждаме на снимката, гледаме горната лява част. Там трябва да бъде маслинката или да я няма. Когато я няма, говорим за монета без маслината. Тук в този каталог е описано, че ако няма маслина, цената на монетата се повишава с 20%. Така е при монетите от 1 лев, същото е и за монетата от 2 лева. Така отново да повторим, при монетата от 1 лев 1925 година, отсечена в Брюксел, която няма светкавица, гледаме за маслина в горният ляв край. Ако я няма, тя е от по-редкият вид монета. Какво се случва при 2 лева? Тук вече гледаме отново горе, но в дясно този път. Маслинката, която е странна и я няма, и тази, която я има, е в десният горен край на монетата. Тук отново ви казвам, 20% е записано в каталогът на Георги Николов, че се повишава цената при тази монета. Редкостта обаче според мен е доста голяма и все повече ще се променя търсенето към тази монета без маслината. Интересна наистина за мен разновидност на тази монета. Като цяло съм прегледал сигурно 20 монети и не открих нито една такава без маслината от 2 лева. При 1 лев имах късмет и попаднах още на първата такава от Брюксел. С това са известни тези монети с маслината и без маслината. Много малко от нумизматите знаят за това. Тези монети съществуват и вече все по-често се описват и в каталозите. Радвам се, че успях да направя това предаване, в което, както всеки път, аз научих нещо ново, предавам го и на вас. Надявам се да ви е било интересно. Подготвям и следващите видеа.
такова за ленинградските матрици от 1951 година. Предстои в най-скоро време да бъде направено. От мен Георги Стоянов, всичко добро, радвайте се на красивите български монети и не забравяйте да се вглеждате в детайлите. Именно това вглеждане в детайлите ще ни направи истински нумизмати, за да може да преценяме и какво е затриването на матрицата и както в този случай дали липсва даден елемент, който наистина е една точка. Маслината всъщност е една точка. Но ето, че дори тази точка е важна и прави една монета разновидност. Всичко добро от мен още веднъж. Може да гледате и други епизоди назад във времето. Там подобно е голямото А и малкото А в монетата от 20 лева.